тема за договаряне, предоговаряне, очакване на някакви постъпления по отношение на казуса ЦСКА. По отношение на казуса Тодор Неделев, аз лично съжалявам, че възникна такъв казус. Не познавам предишния собственик на клуба, лека му пръс и семейството му. Действително, миналото лято възникнаха някакви процедурни въпросителни по повод на сключения преди това договор. Имал ли е право аматьорски клуб да влиза в такива отношения или не и така нататък, но общата позиция на всички мои колеги е, че Ботев дължи тези средства и за нас е морален въпрос и отговора на този морален въпрос е, че ние ще направим необходимото, за да се издължим. Така че, тъй като тези средства също са с цеси на Лудогорец, по някакъв начин регулирани, как не знам. Ние имаме по договора 25% от всеки транш, така че приема се, че те са вече удовлетворени. Последният транш, който имаме да получаваме от Майнц, ние дължим още 25% и те ще бъдат също разплатени. А спорният казус е амисия в ЦСКА. Значи, този казус, в смисъл това, което Лудогорец го взел като плащане, вие няма да се спорвате. Ами, ние считаме, че има морален ангажимент, трябва да го изпълним. Само да допълня. Лудогорец, това на Лудогорец е платило на семейството Вови суми, които ние чакахме от тях във връзка с едни бонуси на Хамза и Анисе от гледна точка на участието на Лудогорец в Шампионската лига. Това бяха допълнения към договорите за продажа. Така че тук тази престация не може да я търсим, защото трябва да отговоря на спрямо госпожа Попова. Как се стигна до решението тези плащания към Ботев 2002 да бъдат спрени или замразени? Кой взе това решение, за да се стигне до тази ситуация Лудогорец да откупи този дълг и да не изпълни ангажимента си към Ботев Пловдив? Да направи тази цесия възможна. Ами миналото лято се направи ревизия на всички договори с юристи, експерти в тази проблематика и възникнаха съществени въпросителни относно начина, по който е сключен този договор. И това още е въпрос на спор. Аз не казвам, че договорът е изряден и ние сме търсили нарочно някакви обструкции. Тогава, за съжаление, бяха проведени някакви много бързи разговори с съпругата на господина Костов, в които аз не съм участвал. И стигна до влизане в тези процедури на произнасяне на арбитражен съд, така нататък, но мисля, че това е тема. Да, само едно уточнение, понеже няколко пъти беше задано Ботев е осъден да плати. Така. Значи фактологията само допълня господин Джиджев, именно поради чисто правни, обмяна на правни аргументи, не от морална гледна точка. Беше поставен въпроса пред арбитражния съд, дали един непрофесионален футболен клуб като Ботев 2002, който има само едно същество, може да влиза... Има право да включи такъв друг. Значи няма право това не, да влиза в взаимоотношения за права на футболисти, които нямат статута на професионалисти. Това беше отнесено към арбитражната комисия в Българския футболен съюз за произнасяне. И на тази база вече става произнасянето. Не, че Ботев е оспорвал, че не трябва да плати, щом трябва да плати и така нататък. В крайна сметка мисля, че в клуба работят достатъчно достойни хора, за да оценят и качеството на Тодор Неделев, те са оценили от Германия и хората, които са помогнали за израстването.
Последно уточнение излиза, че Лудогорец не е платил цялата сума, защото вие казвате, че още 25% имате да плащате от транша. Те са платили това, което до момента е дължимо. Колко са платили и как, ние не знаем. Ние имаме документи за това, че те са уредили отношения. Да, те са колко фактически са платили. Айде това вече. Радио Пловдив, Яник. Последен въпрос, надявам се с този въпрос ще приключим през конференцията. Яник, извинявайте, от Радио Пловдив. На базата на тази новата рестриктивна финансова политика разбрахме общо взето по-близките и по-далечните планове пред клуба. Мен ме интересува какви ще бъдат те пред представителния мъжки отбор. Говоря за цели като следващия сезон, по-следващите сезони, защото живота не свършва с този край на шампионата, който е след 40 дни живот и здраве. Този ред на мисли водят ли се и с кои как се водят преговори с футболистите, т.е. на базата на целите, които вие вече може би сте си поставили. И съвсем накрая, преди да завърша, очертава се една дискусия за или против първа и втора шестица. Доколкото разбрах, Венцислав Стефанов дори ще предложи на следващия изпълком това нещо да отпадне, да се мине на вариант, да кажем 10 или 12 отбора, които да играят 3 или 4 пъти помежду си. И пак в този ред на мисли, Ботев има ли позиция по този въпрос, тъй като тази година напълно заслужено, отбора все пак влезе на кантар в първата шестица и ако не беше казал, щеше да съжалява не само привърженика на Ботев Пловдив, както съжалява, че не са отбори като Левски и Черноморе, които примерно би трябвало да играят в по-мотивиращи матчи. Благодаря ви. Аз няколко думи, ако позволиш. Във връзка с тези трансформации на собственост и необходимостта от така изминаване на тия стъпки, които бяха споделени след промяната на мажоритарния собственик. Ние имаме, може би, около месец забава от така взимане на окончателни решения по въпросите, които поставят. След, дали ще нарече одит или момент на снимка или анализ, няма значение, и така идеите за промяна в модела на управление на клуба, резултат на което се разделихме с Тервел Златев. Ние от тази сутрин фактически работим с структурирането на един консултативен съвет, който е съвместен екип от представителите на ръководството на сдружението и сегашното ръководство на клуба. И до тази прес-конференция от среща с треньорския щаб, на която започнахме много задълбочено да обсъждаме точно тези въпроси. Ние трябва да имаме ясна единна позиция за поне средносрочното развитие на клуба. То е свързано с много условности, разбира се, и с осигуряване на финансиране и на политика и на баланс между млади и опитни състезатели и на възможности за финансиране на клуба чрез трансфери и в същото време съхраняване на едно стойностно ядро от състезатели, които биха дали дългосрочното развитие на клуба. В четвъртък ще продължим този разговор и вероятно до края на седмицата ние ще имаме съвсем ясна, точно единна позиция между треньорския щаб и ръководство на клуба на мажоритарните собственици. Във всеки случай, надали ние ще си поставим някакви свръхамбициозни цели. За мен генерално съхраняването и развитието на клуба е достатъчно сериозна цел. Не знам ли ще ми позволите няколко думи на тема финансиране, понеже казахте, че е последен въпрос. Не, не определяме. Не, не знам дали няма да злоупотребим с търпението на колегите, но понеже се изписаха много неща в последните седмици за
изнасяне на пари, за бягства, защото парите са свършили и така нататък. Искам много ясно и категорично да споделя и пред вас, че през последната година, от юни месец насам, нашия клуб функционира без да е получил нито един лев от собствениците си. И това, което до момента е осигурено като финансиране и изразходвано, е единствено на база на дейността на клуба и на разбирането на нашите състезатели, треньорски щаб и така нататък, тъй като миналата година ние намалихме фонда работна заплата с 4 пъти и поставихме таван на заплатите на състезатели и футболисти, който беше обявен и на който някои от нашите състезатели на другия ден дойдоха, доброволно се съгласиха да си променят условията, намалявайки си в пъти заплатите заради каузата Ботев и до днес се състезават с нашите екипи, благодарение на които имаме до голяма степен и тези резултати. Други се отказаха и отидоха в отбори още на следващия ден, някои от които сега не са в първата шестица, но това си е техен избор. В Ботев през последната година няма нито една стотинка, която да е придобита или похарчена неофициално. Всичко е счетоводено и може да се провери. Ботев е участвал във всичките си мачове абсолютно безкористно. Никога и по никакъв повод не са коментирани договаряния, официални, задколисни, предколисни и така нататък. Това, което е клубът днес, се дължи единствено на неговите състезатели, екипа, който работи за Ботев. Между другото, на тема администрация, тя е 4 човека. Понеже изписаха куп неща, говоря за администрация в прекия смисъл. Ние имаме доста поддържащ персонал. Ботев има един съществен проблем и той е системен. Ботев в момента има много сериозни активи, които за съжаление не носят никакви приходи. Напротив, в огромната си част те са един разход за клуба, защото са в замръзнало състояние. Стадион Ботев в момента е само разход. Ако не имахме готов стадион с 10 000 места и взема 2 пъти в месеца билети от тях, е друго. По подобен начин стои темата и база Коматево, тъй като това е голям, скъп актив. В същото време местата на нашия стадион са твърде малко и те в някои от мачовете стигат приходите от билетите до толкова, колкото си покрием разходите за охрана и така нататък. Така че ситуацията не е никак лесна. Сигурно и ние коментираме с колегите, има достатъчно възможности и резерви да оптимизираме част от разходите и чрез преструктуриране на персонала и на работните възнаграждения. Сигурно има и допуснати пропуски и решения, които не са най-добрите, но в никакъв случай те не са резултат на някаква корист и някакви материални благоденствия на един или друг от ръководителите на клуба. Благодаря. Господин Джиджев, разбрахме, че оставате в клуба. Твърдо ли е решението ви? Временно ли е? До кога? Лично вашето усещане вътре, вашето убеждение какво е? Аз декларирах своята готовност да се оттегля от позицията, която заемам, незабавно след като беше преструктурирана собствеността. На този етап с колегите от сдружението ние се договорихме да продължа да изпълнявам тези функции. Искам да допълня, че аз освен президент или председател СЕНО съм и изпълнителен директор на клуба от април месец миналата година, така че имам и съм имал достатъчно много оперативни ангажименти във връзка с функционирането на клуба. По чисто технически причини
причини, най-малко до края на сезона аз трябва да изпълнявам тези ангажименти, тъй като смяната ми е свързана с провеждане на общо събрание на акционерите и промяна съвета на директорите, но това не е някаква крайна линия. Аз съм декларирал готовност, докато има нужда от мен и аз имам възможности да продължа да участвам в ръководството на това. Тук искам само да допълня нещо по-много. Мисля, че в крайна сметка, за да ръководиш един футболен клуб, трябва да си обективен. Че не можеш да взимаш решения само продуктурните мъчи. И това господин Джиджев през тази една година го показва, че той е изключително обективен и коректен ръководител. А също сме коментирали с моите колеги в сдружението. Така че аз не виждам никакво основание на този етап да търсим смяна. Един човек, който той някакъв път спомена екипа, така ни осигурява, но нещо, което е много важно. Ботев Пловдив от 2010-2011 година, всички, които са били в съвета на директорите, в настоящия момент, това хора наистина на обществени начала, освен тези, които са пряко ангажирани в административната дейност. Тоест не са били взимали възнаграждени. Това не е акцент. Но по-важното е, че ние наистина искаме да бъдем единомишленици и от страна на сдружението всеки един човек, който е ангажиран в управлението на за бъдещето на Ботев иска да ангажира себе си, дава своето време, своите усилия, своите финанси. За мен това е така важното и основополагащо, че не съм видял някой, който идва да каже ваша дама на среща, какво ще получи. И ако всички са обвинени около тези усилия, да даваме за това, да не получаваме, мисля, че бъде от полза. Аз говорих за екип съвсем съзнателно. Първо съм длъжен, разбира се, да кажа и позицията си по освобождаването на Тервел Златов, тъй като основната част в оперативното ръководство на клуба беше до момента негов ангажимент. Аз ценя неговата експертиза. Оценявам случилото се в лятото и есента на 2014 година с предоговарянето на всички задължения, осигуряване на входящи и изходящи трансфери и така нататък. Имали сме немалко разногласие с негови спорове, но аз ценя неговата експертиза и в интерес на истината, когато коментирахме новата ситуация, му казах, че аз предпочитам дори в чисто егоистичен план той да остане да изпълнява тези функции, макар и редуциране. За него това не беше приемлив вариант и затова се споразумяхме взаимно да бъдат прекратени отношенията. Това първо и второ, като говоря за екип, от момента в който започна кризисната ситуация в Ботев юни месец миналата година, аз бях убеден, че тези отговорни решения трябва да се взимат от кръг от хора, които са достатъчно ясно ангажирани и те не могат да бъдат еднолични решения на Тервел Златев, Иван Джиджев или някой друг. Като статистика ще ви кажа, че от юни месец до септември съвета на директорите на Ботев е заседавал 14 пъти. И всички въпроси, свързани с трансфери на състезатели, назначаване, освобождаване на треньори и така нататък, бяха взимани в такъв формат, това е документирано. От октомври месец трябваше да има променен съвет на директорите, което до ден днешен не се случва по различни причини, но макар и неофициален, този екип работи от октомври до момента. В него участваха и хора от сдружението, така че огромната част от важните и ключовите въпроси,
свързани с функционирането на клуба, са взимани от такъв тип отговорни формати, първо, и второ, приносът за това състояние на клуба, защото аз смятам, че то е добро, е резултат точно на тия колективни усилия на всички хора, които са помагали с експертизата си, с ангажимента си и така нататък. Завършвам, аз вчера от тема спорт ми се обадиха за някакво интервю, аз отказах предвид на пресконференцията, като считам, че е коректно след като сме обявили пресконференция тук да коментираме информацията, но те ме питаха дали Ботев, това беше единственият въпрос или последният, в сигурни ръце, в лицето на новия мажоритарен собственик. Аз отговорих, Ботев е в отговорни ръце, в лицето на новия мажоритарен собственик. Аз мисля, че без този въпрос се казах. Не си правим каквито и да иллюзии на решение. Сдружението ще изкара няколко милиона. Ще се опита да ангажира спонсори, но дали ще успее, ще дадем всичко от себе си. И затова ние точно този принцип на колективните решения, защото по един и друг начин те трябва да бъдат обсъждани, независимо, че има управителен съвет, т.е. има своята самостоятелност за вземане на решение на оперативно ръководене. Тогава, щом става въпрос за бъдещ собственик на Ботев, този въпрос, той няма да бъде взет на тъмно, няма да бъде дискутиран между един и двама човека. Всеки дни ще може да даде своята позиция, колкото и не има да звучи това като начин на вземане на решение. Последен въпрос, ако може. За акционерното събрание насрочено ли е то и влезнали сте в контакт с другия акционер, който е така труден за откриване? Какво се случва там? Аз ще отговоря на този въпрос, тъй като разговарях с изпълнителния директор на ТЦИНА преди 2 часа. Нашите разчети са това събрание да се проведе на 15 май. За това е необходимо обаче да получим потвърждение за поканата за събранието и участие на колегите от ТЦИНА. Истина е, че общуването ни с тях е затруднено през последните месеци. Утре имам обещание, че ще имаме становище относно тяхното участие и позицията им, тъй като на това събрание са предвидени други важни решения, освен промената на борда на директора. До момента имаме два неуспешни опита за такива събрания по формални причини и заради тяхното неучастие през октомври и декември месец. Очаквате ли след оттеглянето на Цветан Василев да се яват да вземат участие? Не мисля, че има пряка връзка. Добре, колеги, благодарим за